Пътуванията ни отварят очите за нови идеи. Те ни позволяват да откриваме нови култури, да се дивим на чудесата на природата и да създаваме незабравими спомени. Но нашият традиционен начин на пътуване си има своята цена. Прекомерният туризъм, замърсяването и експлоатацията на ресурсите са оставили белези на нашата планета. 2025 година бележи повратна точка. Време, когато устойчивият туризъм вече не е просто мода, а необходимост. Представете си свят, в който вашите пътувания имат положителен ефект, където вашите приключения помагат за опазването на местата, които посещавате. Нека заедно да проучим как можем да променим навиците си за пътуване и да направим промяна, едно пътуване след друго. Не забравяйте да се абонирате, за да видите следващите видеа. Одърживият туризъм не означава да се отказваме от мечтите си за пътуване. Той ги прави още по-вълнуващи. Става въпрос за това да открием истински преживявания, които ни свързват с местните култури и природата по един по-смислен начин. Вместо препълнени туристически места, устойчивият туризъм ни насърчава да излезем от утъпканите пътеки, да открием скрити съкровища и да подкрепим местните общности. Тази промяна в мисленето вече променя начина, по който пътуваме. Пътуващите, които са загрижени за околната среда, търсят дестинации и компании, които се грижат за устойчивостта. Това растящо движение към отговорно пътуване е много повече от просто мода. То е фундаментална промяна в начина, по който възприемаме света около нас. Не забравяйте да разгледате различните партньори на това видео, като използвате връзките в описанието. Докато изследваме устойчивия туризъм, ще се запознаем с вълнуващите тенденции, които оформят индустрията през 2025 година. От пътувания, които променят живота, до използването на технологии за намаляване на въглеродния ни отпечатък, ще разкрием ключовите фактори, които движат тази промяна. Ще видим как избирането на екологично чисти места за настаняване, по-бавното пътуване и подкрепата на местните общности могат да направят голяма разлика. Нека се отправим заедно на пътешествие. Такова, което не само задоволява жаждата ни за приключения, но и помага за създаването на по-здрава планета за всички. Бъдещето на пътуването е устойчиво и е време да си стегнем куфарите и да бъдем част от промяната. Отмина времето на повърхностния туризъм и простото наблюдаване. Днешните пътешественици търсят трансформиращи преживявания, които оставят траен отпечатък, както върху самите тях, така и върху местата, които посещават. Представете си, че изучавате древното изкуство на тъкането от местни майстори в Андите, или се включвате в проект за защита на дивата природа в амазонската джунгла. Тези потапящи преживявания надхвърлят повърхностния туризъм, насърчавайки междукултурното разбирателство и оставяйки положителен отпечатък върху общностите, в които са включени. Пътуващите все по-често търсят дестинации и преживявания, които насърчават осъзнатостта, възстановяването и по-дълбоката връзка с природата. Йога ретрити сред спокойна природа, програми за медитация, водени от опитни практикуващи и еко-къщи, предлагащи програми за дигитална детоксикация, са само някои примери за тази нарастваща тенденция. Става дума за създаване на положителен цикъл, в който пътуването се превръща в катализатор на положителни промени, както в самите нас, така и в света около нас. Технологията – движеща сила на промяната. В света на устойчивия туризъм, технологията е силен съюзник, давайки възможност на пътуващите да правят по-информирани и екологично съобразни избори. Представете си, че използвате приложение, което изчислява въглеродния отпечатък на вашите полети и предлага алтернативни маршрути с по-ниски емисии. Интелигентните транспортни решения също играят ключова роля за намаляване на влиянието на пътуванията върху околната среда. С развитието на технологиите можем да очакваме още по-иновативни решения, които ще намалят още повече влиянието на пътуванията върху околната среда и ще дадат възможност на пътуващите да правят устойчиви избори на всяка крачка. Устойчивостта
наша обща отговорност. Преходът към устойчив туризъм не е само отговорност на пътуващите или компаниите. Изисква екипна работа на правителства, местни общности и отделни хора. Правителствата играят ключова роля в определянето на насоки, които насърчават отговорния туризъм, като например въвеждане на такси за авиационно гориво, инвестиране в устойчива инфраструктура и защита на природните зони от прекомерно развитие. Местните общности са на първа линия на устойчивия туризъм, тъй като те усещат преките последици, както добрите, така и лошите, от развитието на туризма. Като подкрепяме предприятия, които дават приоритет на устойчивостта, избираме екологично чист транспорт, намаляваме отпадъците си и уважаваме местните обичаи и традиции, ние изпращаме ясно послание, че ценим отговорния туризъм. Работейки заедно, можем да гарантираме, че пътуванията остават положителна сила, която обогатява живота ни и защитава дестинациите, които ни вдъхновяват. Коста Рика – пионер в рая. Сгушена сред буйните тропически гори на Централна Америка и изкрящите води на Карибско море, Коста Рика се откроява като пример за устойчив туризъм. Тази малка страна е постигнала забележителен напредък в опазването на своето природно наследство, като същевременно развива успешна индустрия за екотуризъм, която носи ползи както на местните общности, така и на околната среда. Над 99% от електроенергията в страната идва от възобновяеми източници, главно хидроенергия и геотермална енергия, което я прави световен лидер в чистата енергия. Туризмът играе ключова роля в модела за устойчиво развитие на Коста Рика. Посетителите могат да изследват мрежата от национални паркове и резервати, да се докоснат до разнообразния животински свят в естествената му среда и да отседнат в екологични места за настаняване, които дават приоритет на устойчивостта. Поставяйки устойчивостта на преден план, тази малка страна се превърна в глобален пример за отговорен туризъм, вдъхновявайки и други дестинации да последват нейния пример. Високо в Хималаите, сред красивите върхове и недокоснати долини, се намира кралство Бутан, страна, която поставя устойчивостта в основата на своята идентичност, базирайки се на философията на брутното национално щастие, която дава предимство на благополучието на своите граждани и околната среда. Бутан предлага уникална перспектива за устойчив туризъм. Страната е защитила околната среда в своята конституция, която постановява, че най-малко 60% от нейната територия трябва да остане завинаги покрита с гори. Тази отдаденост на опазването на природата е донесла на Бутан титлата на единствената страна в света с отрицателен въглероден отпечатък, абсорбираща повече въглероден диоксид, отколкото отделя. Посетителите се нуждаят от виза и заплащат дневна такса, която подпомага инициативи за устойчиво развитие на Бутан. Този подход гарантира, че туризмът е от полза за местните общности и допринася за опазването на уникалното наследство на Бутан. Давайки предимство на щастието и благополучието, Бутан предлага освежаваща алтернатива на масовия туризъм и доказва, че е възможен един по-съзнателен и устойчив начин на пътуване. Исландия – земя на огън и лед, където ледниците оформят вулканични пейзажи и Аурора Бореалис танцува в нощното небе, се е превърнала в символ на използването на силата на природата за устойчив туризъм. Този северноатлантически остров постигна забележителен напредък в използването на своите богати ресурси на възобновяема енергия и се смята за световен лидер в геотермалната енергия и хидроенергията. Почти цялата електроенергия в страната идва от водноелектрически и геотермални електроцентрали, осигурявайки на своите жители и посетители чиста и устойчива енергия. Туризмът в Исландия нарасна главоломно през последните години, привлечен от пленителната природна красота на страната и нейната отдаденост на устойчивостта. Посетителите могат да изследват ледници, вулкани и геотермални извори, да се насладят на Аурора Бореалис и да открият уникалната култура на тази островна нация, знаейки, че пътуването им има минимално въздействие върху околната среда. Приемайки възобновяемите енергийни източници, защитавайки своите уникални пейзажи и насърчавайки отговорни туристически практики,
Исландия показва, че е възможно да се създаде успешна туристическа индустрия, като същевременно се опазва околната среда за бъдещите поколения. Докато Коста Рика, Бутан и Исландия са лидери в устойчивия туризъм, нова вълна от дестинации се появява, всяка със своите уникални преживявания и посветеност на отговорното пътуване. От дъждовните гори на Борнео до островите в Тихия океан, тези дестинации предефинират пейзажа на пътуванията и доказват, че устойчивост може да се намери по целия свят. В Югоизточна Азия, остров Борнео, който се споделя от Малайзия, Бруней и Индонезия, представлява гореща точка на биоразнообразие и лидер в туризма, базиран на общността. В Тихия океан, островите Палау, Фиджи и островите Кук са пионери в опазването на океаните и устойчивия туризъм. От планините на Непал до пустините на Йордания, светът е пълен с дестинации, които възприемат практиките на устойчивия туризъм. Тези нови дестинации предлагат на пътешествениците възможност да слязат от утъпканите пътеки, да открият автентични култури и да допринесат за едно по-устойчиво бъдеще. Това доказва, отговорното пътуване не е просто мода, а глобално движение. Изберете своя път – екологично приемлив настаняване и транспорт. Устойчивото пътуване започва с първата стъпка – избора къде ще отседнете и как ще стигнете до там. Като избирате екологично приемлив настаняване и транспорт, можете значително да намалите своя отпечатък върху околната среда и да допринесете за по-зелено бъдеще на туризма. При избора на място за настаняване, потърсете хотели, пансиони и еко-къщи, които дават предимство на устойчиви практики. Потърсете сертификати като LEED, което означава лидерство в енергийния и екологичен дизайн, или Green Globe. Изборът на транспорт също играе важна роля в устойчивото пътуване. Вземайки съзнателни решения за вашето настаняване и транспорт, можете да намалите своя екологичен отпечатък и да подкрепите компании, посветени на устойчивостта. Поддържането на местните икономики. Това е сърцевината на устойчивото пътуване. Устойчивото пътуване не е просто намаляване на негативното ни въздействие. То е и увеличаване на позитивния ни принос към местата, които посещаваме. Подкрепата на местните икономики е в основата на този подход, като се гарантира, че ползите от туризма достигат директно до общностите, които ни посрещат. Един от най-ефективните начини да подкрепите местната икономика е като избирате местни бизнеси. Хапвайте в ресторанти, управлявани от местни семейства. Купувайте сувенири директно от занаятчии и отсядайте в къщи за гости, водени от местни семейства. Участието в инициативи за развитие на туризма в общността е друг чудесен начин да направите промяна. Като давате предимство на местните преживявания и подкрепяте инициативи на общността, вие не само създавате незабравими спомени от пътуванията си, но и насърчавате един по-справедлив и устойчив модел на туризъм. В света на устойчивото пътуване, всяка стъпка, независимо колко малка, може да направи голяма разлика. С внимателен избор на навици и вземане на екологично съобразени решения по време на пътуване, наистина можете да намалите своя отпечатък и да бъдете по-отговорен пътешественик. Един от най-лесните и най-добри начини да намалите своя отпечатък е да опаковате леко. Колкото по-тежки са вашите чанти, толкова повече гориво изразходва вашият самолет или автомобил. Бъдете наясно колко вода и енергия използвате. Изключвайте осветлението и климатика, когато излизате от стаята. Вземайте по-кратки душове и използвайте бутилка за многократна употреба, вместо да купувате пластмасови. Бъдете внимателни към местните обичаи и традиции. Следвайки тези съвети и вземайки съзнателни решения по време на пътуване, можете да намалите своя отпечатък и да помогнете за създаването на по-устойчиво бъдеще за туризма. Докато изследваме променящия се свят на устойчивия туризъм, едно послание е кристално ясно. Бъдещето на пътуването е свързано с здравето на нашата планета. Решенията, които вземаме днес, ще определят бъдещето на тази индустрия и ще оформят преживяванията на идните поколения.
Преминаването към устойчив подход не е просто тенденция, а е фундаментална промяна в нашите ценности. Ставаме свидетели на нарастващо осъзнаване на нашия взаимосвързан свят и как нашите действия имат последици, които се простират далеч отвъд нашето непосредствено обкръжение. Тази осъзнатост стимулира търсенето на етични и устойчиви туристически преживявания. Пътуващите търсят дестинации, които дават приоритет на опазването, подкрепят местните общности и действат справедливо. Пътят към по-устойчив туризъм изисква общи усилия. Това е споделена отговорност, която изисква иновации и поставяне на благосъстоянието на нашата планета на първо място. Добрата новина е дека алатките за одржлив туризъм се надофат. От еколошки прифатливи места за престој и транспорт, до инициативи за развој на туризмот во заедницата, до совети за одговорно патување, постојат многу начини да направите промена. Избирајте ги мудро вашите дестинации. Поддржувајте компании кои ги делат вашите вредности и намалете го вашето влијание врз животната средина. Секоја свесна одлука има ефект на домино. Тоа ги инспирира и другите да го следат вашиот пример. Докато планирате следващото си пътуване, запомнете, че устойчивото пътуване не означава да се откажете от мечтите си за пътешествия. То означава да ги обогатите. Сложете в куфарите си не само дрехи и вещи, сложете и ценностите си. Вземете със себе си любопитство, уважение и искрено желание да промените нещата. Възползвайте се от възможността да учите, да създавате връзки и да оставите всяка дестинация малко по-добра, отколкото сте я намерили. Бъдещето на пътуванията е в наши ръце. Нека го използваме мъдро.